Вие гледате VIP Зона подкаст. Аз съм Светлана Кабаева-Нова. Днес ми гостува Адам от Alpha Music. Добре дошъл. Благодаря за поканата. Как си? Много съм добре. Много се радвам, че ви гостувам. Нямам търпение да видя какво сте ми приготвили. Може ли да си говорим на ти? Естествено. Така разговорът ще бъде по-неформален. Най-добре. А и въпросите ми са предимно неформални. Добре. Леле. Няма да си говорим нищо официално. Притесних се. Адам, ти по всъщност документи си Николай Адам. Откъде дойде този преход и въобще каква е историята на твоето артистично име? Адам се асоциира, понеже аз съм първото мъжко попълнение в лейбъла на Галин, в Alpha Music. И Горан, който също ни е продуцент, ми даде този псевдоним, защото го свързваме с първия мъж на земята, Адам. Но за да го направим по-сценично, по-маркетингово, решихме да е Адам. И може би вече 3 години съм си Адам и гордо си нося псевдонима, вече свикнах с него много. Добре, да ти си Ники, Николай или всички възможни начини, по които те наричат приятелите. Да. Ставаш една сутрин и вече си Адам. Шок. Шок, наистина голям шок. Може би първите пъти, в които са се обръщали към теб, Адам, ти е било странно. Със сигурност, дори първата ми среща с фенове, дори те в началото не знаеха, че някои дори още не знаят, че се казвам Николай и всички Адам, дори някои от близките ми започнаха, нали, Адам, уж в началото на шега, но пък до ден днешен вече си стана просто ежедневие. Вече 3 години си Адам. Да, нали свикнах, дори си се представям някой път като ходим по събития, си се представям като Адам. Това вече ми е сценичния образ и аз просто трябва да го използвам. А ако някой се обърне към тебе с Ники, забравяш ли го това име или? Не, естествено, че не го забравям. Ники си е Ники с приятелите, с близките си. Аз вкъщи съм си Ники и Николай. Така че това няма как да се забрави. Просто в последно време наистина повече се налага да съм Адам, имайки предвид ангажиментите, имайки предвид това, че непрекъснато съм по пътищата на участия. По-често вече използвам Адам. По-голяма част от ежедневието ми със сигурност е псевдоним. Има една такава мода, сменят си личните карти, хора, които имат популярни прозвища. Така? Ти би ли направил нещо такова? Не бих направил такова нещо. Може да ти помогне, когато те спрат полицаи. Да, със сигурност, но наистина нямам проблем с това. Успях да си го наложа вече, като навик дори ми стана. Но чак да си сменям личната карта не бих. Адам Николов. Как звучи? Да. Сега вече има такива имена. Даже сещам за един популярен анекдот, че след време ще кръщават децата си Рада на баба си Рейчъл. Да. Така че може и тази мода да дойде. Така че всичко е възможно. Сега има всякакви имена. Може даже да стана трендсетър. Да си стана Адам Николов и оттам като се отприщат тия имена. Имаш много така интересна история. Ти всъщност си искал да станеш футболист. Точно. Впоследствие обаче се насочваш и към учене, завършваш икономика и маркетинг в Берлин. Да. И изведнъж музикалната сцена. Все пак си имал път, имал си интерес към музиката. Със сигурност пътя ми беше много, много цветущ. Още от малък ме влечаха доста неща. Театър, музика, спорт. Бях изключително спортна натура. Непрекъснато исках да спортувам всякакъв вид спорт с топка, плуване. Но винаги го е имало и изкуството. Участвах в театрални постановки, от малък си пея. Спомням си като деца имахме един мюзикъл, който се водеше всяка година. И аз винаги бях главна роля, трябваше да се пее. Бях по 2 часа на сцената. Монолози учех. И винаги ми е било много интересно. Винаги съм искал да съм в центъра на събитията. После, може би вече към 12-13 годишен, започна да ме влече много силно в футбола. Започнах да спортувам футбол много активно, но претърпях много тежка контузия на коляното и може би това ме накара да спра. После се пренасочих към Германия, отидох да уча икономика. Минах си през всичко наистина, но всичко и музиката, и театъра, и спорта
През цялото време са вървяли ръка за ръка. Никога едното не е изоставало. Просто си ме влечеше, но не си помислях, че може да се случи това, което ми се случи преди 3 години. Ако трябва да степенуваш, повече хубав, повече умен или повече талантлив, Стига да е. Как би ги наредил? Скромен. Стига сега. Наистина. Кажи сега, аз понеже гледах коментарите, те пишат, че си най-хубавия поп-фолк певец, глупости, че си най-талантливия, че си много умен, защото учиш в чужбина и така нататък. Затова е този мой въпрос. Това ми е много странна черта, изобщо не мога да приемам комплименти. Много странно ги приемам. Благодаря, но все едно не обичам. Не знам. Притесняваш се. Притеснявам се, да. Как бих ги степенувал, не знам. Наистина. Може би хората трябва да го направят. Да, може да поставим задача, като гледат сега, да пишат в коментарите. Абсолютно. Твоето семейство как реагира? Изпратиха те да учиш в чужбина. Да. В един момент се прибираш и им казваш, че ще ставаш поп-фолк стар. Представям си милите какво им е дошло първо на ума. Понеже семейството ми ме подкрепя от ден първи за всяко едно мое решение. Така че от тази гледна точка не съм имал проблем, но може би примерно разбирането на баба ми, на дядо ми, все още малко, че чалгата е това клише, което имаше едно време, пошлото, голото, и по-скоро се притесняха от този аспект, но наистина поп-фолка вече не е това, което е бил преди, със сигурност. То са текстове, то са инструменти, музиката, наистина страшно много се е променила, модернизирала, така че може би още от първата ми песен се успокоиха, видяха за какво става въпрос, видяха в какво обкръжение съм попаднал дори. Те познават ли твоите колеги от компанията? Да, познават се и с продуцентите, и с другите изпълнители. Много харесват всички, така че са супер хепи, че започна да се занимава. Разбраха, че с футбола няма да стане. Да. Явно и в икономиката и маркетинга за сега няма да ходиш с костюмна работа. Абсолютно. Да. Те си ми помагат. И спорта си ми помага до ден днешен, и маркетинга си ми помага. Маркетинга също го има в нашия бранш и то доста. Това ти да се промотираш, да се покажеш като продукт, също си е вид маркетинг. Ти взимаш ли активна дейност в това? О, да. Със сигурност. Имаме си хора, които отговарят за това, но със сигурност и изпълнителите допринасят, дават мнения, обсъждат се процеси по какъв начин, какво се случи. И там маркетинга доста си ми помага, наистина. Да, значи имало е защо да учиш и то да се насочиш към тая специалност. Не съжалявам за нищо, нито за футбола. Футбола пък ми донесе дисциплина, организация. От малък съм си много така... С каквото се захвана, наистина давам газ яко. Ти си роден в София, но си пораснал в Поморие. Точно така. Информирали сте се много добре. Гларус ли си? Гларус съм всяко лято, без изключение, съм си на морето в Поморие при баба ми и дядо ми, които са от страната на майка ми. Всяко лято по 3-4 месеца съм си там, обожавам Поморие. Просто то си ми е тук в сърцето. Не мога да ви опиша как се чувствам, когато видя табелата и ми е на покрайнина. Просто едно облегчение, спокойствие. Просто се връщам наистина преди във времето, когато си израснах там и бях като малък и ходех. Казваш, че си амбициозен. До какъв предел би бил готов да стигнеш, за да постигнеш целите си? Не мога... С цената на всичко ли постигаш целите си? Със сигурност не с цената на всичко. Имам си някакъв предел, имам някакви граници морални, имам някакви бариери, които сам съм си поставил, но се опитвам по възможно най-честния, възможно най-щадящия за мен начин да постигам целите си. Наистина мога да се нарека амбициозен, защото във всяко едно нещо, с което съм се захващал, дори и най-малкото нещо, което съм си поставил, наистина много навлизам в детайли и искам да стане възможно най-добре. От една страна съм малко и перфекционист, което някой път ми изиграе лоша шега. Имам страшни тързания от време на време със себе си, че искам да го изпипам възможно най-добре.
Бавя се дори, примерно някой път с песните, защото искам да звучи. Много пъти са ми се нервирали 100% композитори, дори и продуцентите. Случвало се много често, примерно, да връщам някое парче. Много хубаво, но аз, примерно, когато не го усета, когато нещо, едно милимунда не ми харесва и просто не си го представям, връщам го. Много, наистина бих казал, че може би от продуцентска гледна точка може би трудно се работи с мене, имайки предвид. Поне го признаваш. Да. Но ще питаме Галинде. Той също трябва да каже. Да, той също ще ни бъде гост, така че... Да го питате. Ето ще тук го попитаме. предизвикателство. Със сигурност, да. Радвам се, между другото, че последно време, когато така с по-младите имена от музикалната сцена, без значение от кой жанр си говорим, те са млади хора, които много ясно си знаят целите, знаят с какво биха направили компромис, наясно с какво никога няма да направят компромис и на мен лично това страшно много ми харесва. Млади, умни, които си вървят по пътя. Ти спорта може би ти е донесъл и така това отношение към храненето, това, че поддържаш форма. Наистина ли всяка сутрин си готвиш храна за целия ден? Наистина това за мен много хора ми го сервират като някакво чудо. Усилие, коства усилие, трябва и познание все пак, трябва точно и време да набавиш продуктите, да отделиш време да ги приготвиш. Сам си пазаруваш? Сам си пазарувам, естествено. Отнема ми между 30 минути и 1 час. Наистина да си приготвя храната за целия ден. Аз ям между 4 и 5 пъти на ден. И нищо не ми коства. Ям почти всеки ден едно и също. Яйца, ориз. Скучно, но аз по-скоро ям, може би за резултат. Не толкова за самия вкус вече. Но толкова съм свикнал, че ето сега лятото си наруших режима. 1 седмица ядох, то не бяха дюнери, то не бяха хот-дози, мазаха се едни кетчупи. Не мога. Не се чувствам добре. Самия ми организъм почвам да се чувствам ленив, почвам да се чувствам не окей. И си ми липсва после като си хапна месцето с ориза. си е друго. Наистина и съм свикнал страшно много. Аз вече от доста време се храня така. Като малък бях много дебел. Много. Не знам дали си виждала моя снимка. Не. Много. Колко килограма? Към 76 кг бях на 13 години. На 13 години, това наистина е много. Да, и то тогава спортувах, бях футболист и то доста добре така. Какво се случи тогава, че отключи това желание да промениш живота си? То стана от само себе си. Аз по-скоро тогава толкова не съм осъзнавал, нали, че е някакъв голям проблем. Аз си хапвах, бях си малък, изобщо не ме интересуваше, нали, толкова как изглеждам. А и бабите ми си ми огаждаха бая тутманици, макарони. И просто когато започнах да спортувам активно, вече като пораснах малко, осъзнах, нали, казах си, Ники, стягай се малко. Да. Сега не може да сме такива тюфлеци. И сам си изготви програма, започна да тренираш, да изискваш храната. Баща ми и като цяло близките ми, бабите ми, майка ми също много се впрегнаха в този процес, защото те също виждаха, че нещата започват да излизат извън контрол. И те ми помогнаха също много. Едно малко дете не може толкова да се контролира. Но аз, примерно, като отидем на ресторант и кажа, дайте ми една пеперони пица, те ще ми кажат, нали, Ники, са малко салатка, виж тук. И така постепенно започнах сам да си изграждам менюто. Но в началото наистина беше много страшно. Аз си бях и гладен. Всъщност, колкото повече ядеш, толкова повече си гладен. Така е. Няма насищане апетита. Така, но много бързо свалих. Вече на 15 години си бях така в доста добра форма. Добре си изглеждах. Да, може би и точно поради тази причина, че си го извървял този път, затова толкова много цениш сега и спорта. Да. И начина на храна, това да подбираш продуктите, с които със сигурност готвиш. Не мога без това нещо, наистина. В смисъл, не мога да си представя да не отида да тренирам. Аз самия не се чувствам окей. Случвало се, дори покрай участията сега лятото, понеже ни е по-натоварен графика, се случва да не мога да отида да тренирам, да ям вредно. Но не мога чувствам се мръсен. Не знам как да го обясня, наистина. Мръсен един такъв, все едно не заслужавам
да ги ям. Тук вече съвестта Да, се намества. много, много. Добре, кажи ми примерно една твоя рецепта. Нещо, което е лесно и да речем могат да си го приготвят тези, които ни гледат и имат желание. Сутрин си правя една палачинка, голяма е такава палачинка, с 3 яйца, увесени ядки и спанак. Това всичко го слагате в блендъра. Миксира се. Точно така, миксира се и сипвате сместа и става супер. Спаначена палачинка. Много, много е хубаво. Той има вкус даже на хляб с спанак. Може ли да си я полееш с мед или сладко? Почна си. То там се тръгва. Може ли с мед, после с шоколад малко да сложа, после... Може естествено. Може, стига да е само наистина да приключим с меда. Да, да. Добре, чудесно, харесва ми много този преход, за който ми разказа току-що. Разкажи ми за така, хората, които привличат вниманието ти. Хората, които привличат вниманието ми? Да. Мъжете, жените, които би харесал. Тактично се опитвам, понеже не те познавам. Стреляйте. Да ми кажеш, нали... Стреляй директно. Няма какво да увъртаме. От какъв пол е половинката, която би избрала? Да, Боже, как го зададах странно въпроса. От женски пол, със сигурност, до сега съм имал само жени като приятелки. Видях, че се опитаха медиите да вкарат някаква клюка. Още с дебюта ми, че съм гадже на Галин, че сме се запознали еди си къде в Испания. Много неща се изписаха, страшно много глупости. Може би го изживях до една степен. Дори да ви кажа честно, не съм го изживял толкова, просто защото за себе си знам, че това не е така. Но доста хора със сигурност се усъмниха. Чета и в коментари някой път под песни, че съм... Нали? Да, ми пишат, че съм гей, той е гей. Не знам нищо против... Нищо против нямам, аз никой. също. Никой, просто обсъждаме каква е твоята сексуална принадлежност. Да, абсолютно. Понеже е странно, по някакъв начин, това страшно много интересува хората. Много ги интересува. Това може би е нещо, което най-много ги интересува. Наистина. Не песента ти, не текста ти, дали си гей. Или дали си лесбийка, дали... Все едно има някакво значение за тях това нещо. Абсолютно. Да. Не мога да си го обясна. Аз също, споделям ви. И дори не знам с какво, какви наченки им давам. Ти, примерно, така като ме гледаш, какво би казал? Честна ли да бъде? Да. 50 на 50. Сериозно? Сега ще ти обясня. Първо си поддържан мъж. Да. 50 на 50 беше шега. Uh-huh. Отговарям ти на въпроса, защо така мислят хората. Първо си поддържан мъж. Второ, имаш много хубави черти. Изглеждаш добре. Трето, спортуваш страшно много. Четвърто, фотосесиите, които правиш, са атрактивни. Показваш тяло, мускули. И това е един от аспектите, заради които хората започват да си мислят къде си, при кой лягаш, къде се събуждаш, какво правиш в времето, в което те не те виждат от сцената. Това е нещо нормално за всяка една популярна личност. Вероятно това е най-малката клюка по твой адрес. Може би ще се окаже много... Най-безобидната бих искала да кажа клюка по твой адрес, която ще... Добре, едни хубави черти на лицето. Това, че съм поддържан мъж, трябва ли да кара хората да мислят, Не, разбира се. Не, но като цяло според мен е... Другото, което е в края на краищата, човек може да бъде какъвто си поиска. Ти ако искаш, може да се държиш като гей, ако искаш, може да се държиш... Ти си артист. Абсолютно. Ако искаш, може да се държиш като безкруполен мъжкар, който дори е груб с жените. В края на краищата ти си артист, може да се държиш абсолютно по всякакъв начин. Абсолютно съм съгласен. Аз никога не съм съдил хората за... И понеже леко посърна, може би по някакъв начин наистина се докачваш от тези класификации. Аз не мисля, че трябва. Изобщо да. Наистина. Да, даже ето, примерно, това... веждите си много хубави. Поддържани вежди, хубави. Това може да бъде достатъчно причина. Дори не си ги поддържам веждите, наистина. Те си такива. Да. Не знам какво трябва да направя, за да се избяга от това нещо.
Понеже все пак, всъщност да, въпросът ми ще бъде зададен така. По десетобалната система, суетността ти на колко я поставяш? 9. Ти сам си отговори на въпроса. Добре, какво е? Просто не е присъщо за мъжкарите да бъдат толкова суетни. Въпреки, че в днешно време, в света, в който живеем, това си е съвсем нормално. Кое е прекалено суетното? За мен е... Ти сложи девятка, аз те питах. Ти си сложи, ти ми кажи. Девятката е, че аз трябва да излезна от нас, да мириша хубаво, да съм си направил прическата, все пак излизам пред хора, излизам на сцена, аз трябва да изглеждам прилично, нали така, пред тия хора. Да, и въпросът е къде слагаме прилично и в повече, нали, граници. Да, и да мириша добре, да съм си направил прическата, това е, да съм си сложил дрехи за сцена, сценични. Не знам къде идва прекалено суетното. Да отказваш, ако стилиста за видеоклип ти донесе някакви по-екстравагантни дрехи, да отказваш да ги облечеш? Да, случвало се, естествено. Случвало се. Какви дрехи си отказвал? Не съм отказвал бюстиета и сутие. Едва ли са те обличали? Да, не, отказвал съм дрехи, просто... които не са в твоя... Стилиста ми е много близък стил. И с него винаги обсъждаме по какъв начин да... Опитваш се да ме провокираш. Мислиш ли? Толкова безобидни въпроси задавам и се опитвам толкова по трелички да влизам в душата ти, доколкото ме допуснеш. Допускам, ето виж колко съм на 100% искрен. Да, и аз мисля, че публиката ще го оцени. Абсолютно. После ще разберем от коментарите. Ще разберем. Какви мислиш, че ще бъдат коментарите? Нямам представа. Напоследък са доста позитивни и много оценям това, че хората наистина успяха така да ме опознаят, да видят какъв човек съм. В началото аз никого не обвинявам до ден днешен за коментарите. Всеки си има мнение, всеки има право да мисли каквото си поиска. Да говори каквото си поиска, да пише. Живеем в свободен свят, така да се каже. Но просто нека се запознаят първо с човека и тогава да коментират. Наистина. Да, но то е много по-лесно. Просто анонимно да напишеш един никнейм и да кажеш всичко, което мислиш. Другото, което няма как всички хора да те познават. Всички твои почитатели няма как да те познават. Аз съм напълно наясно с това нещо и затова се опитвам колкото се може повече да се доближа до тях, да ме опознаят. Да. Каза ми, преди да започнем интервюто, че си приключил някаква връзка и че сега искаш да се концентрираш изцяло върху работата. Да, наистина в момента... Не ти е в момента до любов. То не пита. Със сигурност, но в момента наистина приоритет ми е работата. Много съм обсебен от това да се развия, да постигна това, което съм си поставил като цели, като ангажименти. И просто мисля, че няма да имам времето нужното да отделя на една жена. Жената иска много грижи. Наистина и аз се уверих в това нещо с последната ми връзка. Жената иска да бъде обгрижвана, обичана, милвана, да се прекарва време, дори ненужно време с нея. И аз в момента това време наистина не мога да го отделя. Има неща, които ако срещна правилната и тя ме разбере и успеем по някакъв начин да се стиковаме, да се разбереме, окей, всичко е добре дошло. Аз със сигурност не бягам от това нещо. Но на този етап наистина не го намирам и ми е окей. Малко почивка, малко... А всъщност връзката заради това ли ти ли я прекрати? Връзката се прекрати по взаимно съгласие. То просто бяха безброй разговори. Ти си наясно за какви разговори става на въпрос. За ревности. Това е неизбежно. Но просто наистина накрая стана too much. Стана прекалено много и просто от двете страни решихме да се разделим. Да. И сме си в много окей отношения до ден днешен. Просто се разделихме като големи хора. Да, това между другото това е хубаво. Това ми е първата връзка, която се разделяме така. Може би в предните винаги съм
постъпва егоистично, детински, не комуникирам изобщо с предните си. С годините човек придобива една зрялост. Да. Така е. И всяка следваща година носи още малко мъдрост, още малко опит и някакси така се случват нещата. Ставаме по-разумни. Така. Някои хора, не всички. Абсолютно. Защото много хора отказват да си вземат поука от различни ситуации, които преживяват и живота ги вкарва. И те могат цял живот да си бият в една стена главата и да обвиняват целия свят за това. Така е. Всъщност тук разума на интелигентния човек е точно това. Да се развива, да осъзнава, да приема и да продължава. Много ми е приятно да си говорим. И на мен. И на мен. Каква музика искаш да правиш сега? Къде се виждаш на сцената след 5 години? Със сигурност се виждам много по-развит, много по-успешен и по-скоро намерил точно на 100% себе си в това, което искам да правя и от към песни, и от към начин на представяне на самия образ, защото мога да твърдя, че още се лутам. Аз 3 години изобщо не са много, наистина. И познаваме артисти от нашия бранш, които са велики, наистина за нашата А кои би държава. изборил като хора, чието така ниво искаш да стигнеш? Ами, те са до ден днешен им се възхищаваме. Азис, Галена, Илян, Преслава, Десислава. Точно тези, с които сме израснали, с които до ден днешен им се възхищавам и просто виждам в тях как те са на 100% уверени в себе си и това и в начина, по който те искат да представят себе си. Всеки има, докато при младите още забелязвам, че не е така, има някаква несигурност. Всеки се още търси как да представи образа си. Така че аз се надявам след 5 години вече да съм, нали, така на 100% да съм достигнал това ниво. Но мисля, че ще го достигна, на път съм. Така че... Аз също мисля, че имаш абсолютно всички шансове да го направиш, така че ще Много те благодаря. проверим след 5 години. Да ме проверите. Една тема, към която ми се иска да скоча, малко весели случки. Знам, че при тебе нещата, да се случат и понякога се случват по коренно различния начин. Абсолютно. Това със сигурност идва от зодията и от това, че съм много, много трудно взимам решение, наистина. И както си стоя така спокойно, всичко е минало супер, минали са ми участията супер, в страхотни отношения съм с колегите, с продуцентите си, винаги нещо ще изскочи и пак е така, това по откъде дойде. Всеки път е това, никога не съм имал така период на пълно спокойствие, примерно в рамките на 2 месеца. Може би съдбата ти изпраща това качество, сега съдбата казвам, нали, в кавички, ти изпраща това качество, защото имаш черта в себе си, която е склонна да се ленивост, да речем, някаква. Щом си веднъж си бил напълнял и след това е трябвало да се вземеш в ръце, т.е. ти си склонен леко да потъваш. Да, може. И това просто са ти да сигнали, буден, да те нали държи, така? за да си гониш може. целите. Да, абсолютно. Няма е лоши така. качества. За всяко лошо качество има неразвито друго положително, което просто човек не си го е развил. Избрал е по-лесния път да тръгва. Така, има някакво падение, после веднага се дигам и съм супер, пак. Сега нямам песен, после намирам, след 3 дена намирам супер песен. Почвам да я правя, щастлив съм. Всъщност възрастта носи едно друго нещо, точно е това спокойствие вече, Да. което опита го носи. Човек да е спокоен, че нещата му се случват. Щом върви в тая посока, нещата му се случват, да има търпението. Така е. И може би накрая ще ти пожелая търпение. Да. Но аз искам да ми се случват тия неща. Готов съм да ги посрещам. Докато наистина на тези години е много по-добре да ми се случват. Искам да правя грешки, искам да сега е момента да се уча. Да. Това аз приемам всяка една грешка като добре дошла и просто взимам най-доброто и взимам всички полуки. Разкажи ми за твоите фенове. Моите фенове лудите случки с твоите фенове. Имам страшно много луди случки, наистина. С фенове по участия. Много си ги обичам, много цена. Феновете за мен са нещо, заради което работя.
те ме държат, те оценяват изкуството ми, аз това нещо го правя за тях. И имам много луди случки и по участие, и с фенове. Разкажи ми някой. Луда случка по участие или с... Луда твоя случка. Имаше и гафове, съм имал сега преди 3 седмици. Бях на участие и пътуваме и аз карам. И съм с дъвка, обаче сме по магистралата и си отварям така леко прозореца, нали, не трябва да го правим, за да давам лош пример, но всеки се е случвал. Отварям си така леко прозореца и уж да си хвърля дъвката. Затварям прозореца, караме и стигаме, нали, вече на участието. И излизам на сцената вече готов с едни черни дрехи, една черна риза. И го гледам вече към третата песен, озвучителя ми, той зад мене ми прави някакви... И викам, то какво маха? 5-6 песен, вече го гледам, дига ръце, ела ми вика. Отивам при него и ми казва, имаш жестока разплескана дъвка отзаде на панталона. И после вече аз хващам какво е станало. Дъвката, която тя от вятъра се е върнала в колата. И аз съм я наседнал явно и си тръгнах с дъвката, излезнах си с дъвката и я видяхме чак на сцената. И какъв е извода? И си пях с дъвката. Просто не се обръщах към хората. Хубаво беше, че бях залепен и сцената. Не си хвърляйте дъвките. Така. Или ако ги хвърляте, ги увивайте в хартийка, да. Защото птичките си мислят, че са някаква храна и залепя устата. Да. Ама аз така в мантинелата да не ги виждат. Виж от себе си, Деметка. Но ето, върна ми се. И си излезнах с дъвката. Да. По участие имало страшни преживявания. Присъствах на... Това се случва много често. Пея и изведнъж в дискотеката, тя беше на 2 етажа. Никога няма го забравя този случай. Това беше още първата година, но вече бях направо, може би към 20-30 участия. И отивам да пея в един клуб и той е на 2 етажа. Втория етаж е на моето ниво. И втория етаж, цялата дискотека започва да се бие. И аз вече са не знам на сцената, никога не ми се случи такова нещо и нали, започвам да говоря на микрофона. Не дейте, нали, дошли сме да се забавляваме и тръгвам вече да спирам музиката. Обаче управителя отдолу ми прави така, давай. Те се бият на втория етаж, след 30 секунди спря боя, след 3 минути всички бяха горе прегърнати. Кебеха се, просто не бях виждал такова. Не си спомням. И сега не е много хубаво къде са най-така? В смисъл, след като са се набили, после са се помирили, значи всичко е окей. Абсолютно. Това си е част от балканския менталитет. Да, така е. Но беше много голям смях беше. Да. И управителя ми каза, давай, пей си. Всичко е 10 Всичко е наред. Важното е теб да не бият. Да. Нали? Да. Не се е случвало. Нямаш агресивни. Не. Има в интерес на истината, може би на това нещо го отдавам, нали, че някои все още ме смятат за... Нали. И има мъже, които от време на време ми се дразнат, като отида по участие. Забелязвам го това нещо. Беше ми се случило, даже наскоро излизам и те са точно пред мене. Нали, една компания от 4-5 мъже. Забавляват се, излезнах аз и така ги гледам, те бяха на средна възраст, гледам ги все едно, какво е това момче? Обаче и е много гадно, когато точно тези хора са най-отпред пред тебе, защото... Докато пееш. Да, винаги тези най-отпред ти дават така много яка енергия, най-близо са до тебе и си ги гледаш тях цяла вечер. И когато са кофти хората пред тебе, ти става, направо ти се убива цялото желание и трябва да се събереш. И ми се случи, гледат ме така едни с такова, нали, с едно, какво прави това тук. Обаче аз им казах, момчета на здраве, нали, забавлявайте се, искам да ви е хубаво, да се чувствате добре и те вече накрая там след 3-4 песен дигаха на здравици, даваха, така че се изкефиха и те. Просто трябва да знаеш, да разбереш как да постъпиш, така, не трябва да се агресираш и да все пак всеки, нали, си има мнение. Преди време си спомних, че под едно интервю, което бях правила преди много време, някой долу беше написал на един певец, нямаше ли по-мъжка работа да си намериш?
А, да, не знам, защо сега се сетих, защото следващите ми въпроси са свързани с мъжкарството, с поведението на мъжа. На сцена ли? Не на сцена, в живота. Та от тази гледна точка и тези фенове, за които ми разказваш, нали, певица на сцената, Да. едва ли не. Със сигурност е поне за мен, аз съм още много зелен, както се казва в бранша. Не мога да кажа кое е по-трудно. Но това, което аз съм видял, за мен при мъжете е наистина една идея по-трудно. Точно трябва да се докажеш не само като изпълнител, трябва да се докажеш и като мъжкар, като мъж, като човек. Докато при жената тя Някакси може да се естествено завърти, може да се видят, нали, по-секси, по-нежна черти там, и мъжете ще се изкефат дори някой път само заради това. А Докато жените в заведенията, неприличните предложения? Има ги и не престават, но пък аз се радвам на това нещо. Това значи, че до някаква степен съм желан и така нататък. Да радвам се на това нещо. Някой път наистина има хора, които прекаляват. Но пък не ги съдя. Разбира се. Какъв трябва да бъде един съвременен мъж? Какви качества трябва да има? Как трябва да стои в обществото, за да бъде наистина мъж пример? По някакъв начин ти също си мъж пример. Харесват те от страшно много възрастови групи и жени, и мъже. Слушат те. Когато говориш, ти отправяш един вид послание към тези хора, те искат да ти подражават. Така е, но ти, за да отправиш това послание, ти трябва да покажеш като мъж, че имаш някаква сигурност в себе си. Един мъж за мен трябва да е сигурен. На първо място в себе си, в това какви решения предприема, трябва да носи последствия за постъпките си. И ти, за да предадеш това послание, трябва наистина да вярваш и да си на място просто, за да могат и хората да те възприемат като мъж. Това е за мен. Много, много са разглезени, според мене, в ден днешен жените. И много често чувам какъв мъж е той, няма мъже напоследък и така нататък. Но пък няма май жени вече, които така да предразположат мъжа да се чувства мъж. Малко съм... Да. На тая Интересна тема гледна точка, да. Но мисля, че мъжа е водещата фигура. Със сигурност и дори в една връзка и в живота просто трябва да знае. Трябва да е мъж на място, трябва да поема отговорност, да е сигурен. И аз се опитвам. Но има какво да уча със сигурност. Да. Тепърва. Кои са били мъжете авторитети в твоето обкръжение? Баща ми, дядовците ми, Треньори, може би. треньори, дори сега продуцентите ми, Войчо ми, който е в Германия. Много така добър пример съм имал за мъжко държание. Баща ми също много голяма част от възпитанието ми, от поведението ми, от обноските ми. Ти имаш ли брат или сестра? Не. Сам си? Сам съм. Но майка ми, примерно, ми е, нали, предава други качества, но един баща по различен начин може да повлияе на сина си. Все пак той е мъж и аз гледам от него държание, нали, поведение и към жени, и към обкръжение, възпитание. Знам, че ти си вярващ млад човек, че посещаваш дори неделни служби, Да. което е в абсолютен дисонанс с всичко това, за което говорим. Mm-hmm. Откъде ти дойде този интерес? Или кога реши, че имаш нужда? Ами сам съм си го създал това нещо. В семейството ми също се спазва това нещо. Може би оттам съм видял, но, нали, сам се научих да си го поддържам. Вярвам, че има Бог, който, нали, аз много често го използвам и като утеха, като... Молиш се? Ами да. Всъщност най-хубавата терапия е молитвата. Абсолютно, като терапия.
много често, нали, така, когато се случват някакви перипети, се случва да си поговоря, да се помоля, дори за близки, за... Благодариш ли, когато ти се е случило нещо? Благодаря, да. Благодаря и много добре ми влияе. Много пъти се освобождавам така енергийно. Когато го направим и помага. И имаш тази потребност. Просто един ден усети потребността да влезеш в църква и започна да ходиш всяка неделя, когато имаш възможност. Да. Точно така стана. То не е, че съм усетил някаква страшна нужда. Нали? Има истории, които тотално все едно вярата преобръща животи, но аз не е такава потребност. Може би по-скоро го правя, нали, постоянно, защото вярвам в това нещо. Вярвам, че има нещо и че то е с нас и ни помага заедно да вървим. Имаш нужда от подкрепа по пътя, който си поел. И намираш в религията точно тази... Също и в нея. Във вярата. Даже мисля, че по-правилно да кажа не религията, във вярата. Точно така. Също и в нея, да. Ти си много странен екземпляр. Защо? И го казвам с много така широко отворено сърце, защото различен си. И за мен също е удоволствие да ми разказваш тези неща. Аз не знаех нищо, докато започнахме интервюто. Имахме един предварителен разговор, ако си спомняш. Да. И в интернет не открих нищо, кой знае какво за теб. Защо странен екземпляр? Ами защото хем си млад, модерен, искаш да ставаш изпълнител, хем в същото време си запазваш някакви много такива красиви човешки качества, които са характерни за едно по-различно поколение. Повечето млади хора не се интересуват от, примерно, вярата се е загубили, религията е някъде настрани от нас, а религията просто ти дава възможност по-лесно да преодолееш различни моменти, някакъв вид опит или нещо такова. Затова казвам, суетен си, пък в същото време искаш да бъдеш мъжкар. Това са все хубави качества, които са от теб. Те се борят, но важното е, че имаш много така, може би, хубаво възпитание от родителите си, благодарение на което градиш цялото това нещо. Благодарен съм и аз. Това за суетата и мъжкарство, аз до ден днешен не мога да го... За мен едното няма нищо. Ма разбира се, и не е нужно да се обясняваш. Така. Нормално е. Може би аз, когато бях малка, бяха модерни метросексуалните мъже. Хетеросексуални мъже, които обаче обичаха да се грижат за външния си вид. Mm-hmm. Сега отмина това време. Сега вече никой... Даже повечето хора имат по няколко пола. Да. Повечето хора говоря, които искат да бъдат по-различни. Така. Така че живеем в едно много лудо време. И е хубаво, когато младите хора имат позиция. И говорят за това. Аз никога не съм... И говорят за това нещо. И това не мисля, че трябва да те притеснява. Може би те е притеснило повече, отколкото трябва. Не, със сигурност не ме е притеснило. Аз даже свободно мога да говоря колкото поискаш на тази тема. Просто, точно както ти казваш, живеем в едно много лудо време и може би за това хората тръгват с такива нагласи, предразсъдъци и така нататък. Мъжете искат гей мъжете искат да харесваш мъже, жените искат да харесваш жени. Всъщност това е просто, може би по някакъв начин си достатъчно интересен. Приеми го от тая гледна точка. Така е. Абсолютно е така. Има ли нещо, за което не те питах? А може би по някакъв начин е минало през мислите ти? Мисля, че не. Доста така... Доста си поговорихме, да. Много ми беше приятно. Наистина. Да. Много яко. Какво ще кажеш на всички, които ни гледат в момента? Да бъдат здрави, да бъдат заедно, да вярват. Да вярват, че всичко може да се постигне с постоянство, с здрава работа. Наистина това е формула, която действа безотказно. Адам, благодаря ти много за този разговор. Беше изключително приятно. Аз също благодаря. Да влезна в твоя свят. Благодаря.